Майка сега румънска там. Офус. Ей, оги виде сега. И оттам поката ми стани и като стигнах тук. Пукаска карабино, не се врека назад. И там тук го видях, хвърли конtra машина. Тук дойде и оттам. Прям и двете носи. И видях го. Падна тук после. Ще го извадим. Я искам цело да може да го извадим. Цело и борчки долу тук са джипо. Геош, да извади ми от ране с вода, имам едно шише зелено. А ще го излезе, не да ни гледа паста. Хари, те си пари за канал ли си полеви, да видиш. Пати ги тегари, си карат. Не може от цецката. Да крал ни по цезната нога по коло. Нас него. Нину. Така него вред телефона. Ей, помишно правиш. Ама други кискари по тия загари вени стърча. И право там те гледа без мотил. Да, друг туди бега. Карали му или кай куба. А? Се е борил. Дека бе? Карали му. Там. Там разцепено от това. Ей. Не е мал вън. Там е от друг нера. И мало да беше, от това А дето да бе. Иде кашат. днес. Праша да. Праша нека. Праша нека. Само супадна. Няма ли да му зарасне? Йосиф му зарасне, ай. И аз вика. Това може да покана да кутрипа. Не, разпорени от Спорено отзад. Труда бихка, бе. Дай има някакъв голем станак некъде. Да. Негде се върте тука. Той ще има. От гуето дойде на наша дека, но Дай така. ножи и дай да Оттам дойде на гуето. Има някой самак и гоне го и затова довага на тук. Изведете Джими твързей сега и днес си дава. Сватих му, това ми там няма никакво. Бързо. Дай му. Дай го строй цели да прекине по джипо. Не, дай горе на ново, на цело. Хубаво па напад. Наистина. Особено, пластик. Дай. За напад.